Lala Coco. Айде, вкарвай го. Не, това остави го там. Това остави го там. Вкарай тия хлебчетата, дето са отвънка. А, тия, вкарай ги вътре, в кофата. Оп. А, така, остави го, че се намокриш, пивчо. Айде, още едно има. Е това, дето е вънка, вкарай го вътре. А, така. Я вижда ли има яйца там вътре? Има ли яйца тука? Има. Виж, виж. Колко яйца има, виж. Има ли? Е? Има ли? Колко? Пабло, ходи фани една кокошка и я погали. Не, тадето е горе. Е тая. Чакай, виж, чакай да фанеме една. Е тая да я фанеме ли? Коя искаш да хванеме? Ела, кокошко. Ай, не мога. Чакай да фанеме тая. Ела тук, не мърдай. Айде, на тия тая, ела я погали е тая. Фани ти за опаската. Фани силно. Силно дръж я. Така. Ето ги. Виж колко много кокошки имаме. Ой, виж, ето идва да ме пика. Ой. Абе, що ме пикаш ти, бе? На. Кажи, абе, що кълвеш ти, тати? Да? Ева! Фания ти има силно. Апа, Фания. А сега галия с другата ръка. Дръж здраво. Дигни я нагоре. Ай, що я пусна?